Първи коридор е това. Днес времето е доста ветровито. В началото може би първата една четвърт от състезанието. Вятър имаше, но беше доста слабичък и предвидим. Остатъка от състезанието мина изцяло в доста силен вятър, на моменти много сериозни пориви. В този бор има една мишенка скрита. Като цяло резултатите на всички са по-лоши от вчера. Нямам представа какви са, но едва ли някой успял да си затвърди точките от вчерашния ден. Тази мишена, която ви показвам в момента, тази, която беше в бора на предишния коридор, лично на мен ми издуха чашката от порядъка на 8 см. Не успях да предвида буквално за 1 см попадението къде ще бъде, но това е част от състезанието и това го прави интересно. Това е четвърти коридор. Отново болшинството, да не кажа всички мишени на къси разстояния, да кажем 25-28 метра, бяха изцяло с намалени убойни зони. Отново имаше мишени с 10 мм убойна зона. Особено интересни бяха коридорите прав. Един от които, последния коридор, доколкото си спомням, 49 и 50 мишена. Малко по-късно ще ги видите, ще ви обясня за тях. Английско време. Английско време, вероятно, ако имаше англичани, щяха да ни покажат интересни резултати. Интерес на истината, вятъра е относително предвидим и някои от островитяните, може би и други колеги, които доста са стреляли, щяха да имат доста по-добри резултати, отколкото по принцип са направили повечето състезатели днес. Ето това е примерно коридор прав. Намалени убойни зони, доколкото си спомням, и двете са на 25 мм намалени зоните. Нямам спомен на какво разстояние бяха, но така като ги гледам, вероятно първата е на може би 19 метра, втората е вероятно на 27 някъде и 8 метра. Отиваме към следващия коридор. То е видно, че днес сме стреляли по зеления коридор. Вчера бяхме по жълтия, т.е. отговарят на цветовете от знамето на Литва. Девети коридор. Пристъпваме към следващия. Дигна мишените само. Ето там някъде. Тази мишена беше на 36 метра, доколкото си спомням. Ето тази, която изправих току-що. Аз дадах корекция лично около 5 см извън убойната зона и я свалих. Си е доста сериозен вятър. За съжаление, днес имах 3 пропуска. Всъщност 3 от доста пропуски, които направих, които се дължаха изцяло на терена, в който са поставени мишените, пардон. Ниско долу, пред тях има треви и дори една от тях имаше бабунка. Някъде беше тук, ако не се лъжа. Вече не помня. Ето тази мишена, примерно, мисля, че изпуснах. Първата стрелях от коляно, въпреки че не е задължително коляно. Черната мишена, а бялата я пропуснах.
Това беше всъщност последния коридор, от който стрелях. От тук завърши 12-ти коридор. Бялата изпуснах пак поради преди малко споменатия проблем. 3 пропуска имам такива, но част от играта. Просто моята стойка на стрелба е по-ниска и това не ми помага в такива условия. Това е 13-ти коридор. Преминаваме на следващия, който е позиция коляно. Ето го, тук се вижда, въртат се табелките от вятъра. Отново 2 мишени с намалени обойни зони. Домакините хич не си поплюват, но ще им го върнем като дойдат. Ще ги поставим в реални планински условия, ще има ахкане, пуфкане и така нататък. Да сме живи и здрави, само да организираме и да дойдат. Следващия коридор. Отново намалени обойни зони. Ето и далечната, мисля, че беше 25 мм и тя. Някъде около 30 метра, така като я гледам горе-долу. 30 или до 30 метра.